Здравейте приятели, добре сте дошли на канала Вкусно Вали. Аз съм Валя и днес ви предлагам една много лесна, много интересна и много-много бърза рецепта. Това е крем с аромат и вкусна кафе, въздушен, погледнете как изглежда невероятно пухкав и за този крем трябват ви само 3 продукта и ви трябват само 8-10 минутки буквално. За това кратко време ще получите един невероятен крем. Вижте каква консистенция има този крем. С него винаги може да изненадате ваши гости и себе си, разбира се. И започваме с продуктите. И така, трябва ми една супена лъжица Нескафе, хубаво качествено Нескафе вземайте. Също така, 80 мл. вода, обикновена вода с тайна температура и 50 г. захар. Пригответе и една по-голяма купа и е хубаво купата ви да бъде прозрачна. Изсипвам кафето и водата в купата и започвам веднага да разбивам с миксера. Защо казах по-добре да ви е прозрачна купата? Защото сега трябва да разбием водата и кафето до такава степен, че те да се превърнат в пяна, в която няма нито една капка вода. И когато купата ни е прозрачна, можем да видим дъното на купата, а там се вижда дали има все още течност или вече всичко се е превърнало в пяна. Разбиваме така. Много бързо се превръщат водата и кафето в пяна, буквално за 2-3 минути. През прозрачната купа поглеждаме към дъното и след като видим, че вече няма никаква течност на дъното, всичко се е превърнало в пяна, започваме да добавяме и захарта. И продължаваме да разбиваме с миксера. Между другото, ако нямате миксер, може да правите всичко това и с опигновена тел за разбиване, но ще ви трябват малко повече усилия. И постепенно тази пяна става все, по-лъскава, по-красива, по-гъста и по-устойчива. Това разбиване малко напомня за разбиването на билтъци за целувки. Точно по този начин увеличава сместа. Обема си става по-лъскава, по-гладка, по-светла и по-пухкава. Колкото повече разбиваме крема, толкова по-плътен и по-стабилен става той. От време на време спираме миксера и проверяваме консистенцията на сместа. Кремата е готов когато е до толкова разбит, че при обръщането на купата изобщо не се мърда. По желание в разбития крем може да се добави за аромат ванилия или канела, или може да добавите за вкус настъркан шоколад или малко подсладено кондензирано мляко. За мен ароматът на кафето е достатъчно силен, затова аз прибав... прибавям в крема само малко настърган шоколад или преди сервирането, просто кремчетата отгоре, поръсвам с какао или шоколад. Този крем винаги може да ви спаси, ако нямате друг десерт, тъй като е бърз и лесен, а тъй като има и тонизиращ ефект, той може да си сервира и сутринта да го сложите примерно като богат каймак върху чаша топло или студено мляко. Или сервирайте кремчето по време на късно вечерно парти, или нощен купон, нали, понякога се налага да посъбудим малко нашите изморени гости. Това е, приятели, рецептата ми днес за вас. Сега ще ви покажа и кремчетата, които, както ви обясних, аз поръсвам преди сервирането или с какао, или с настърган шоколад. А може би ще ви хрумне и нещо по-добро като оформление за тези кремчета. Дори бих била доволна да ми напишете за вашите хрумки долу в коментарите. А аз за вас, знаете, както винаги, долу в описанието под видеото ще оставя всички необходими продукти и точните им количества, за да направите кремчето бързо и лесно вкъщи. И, как-то винаги, приятели, аз Вика отново на мой канал. Заповядайте, абонирайте за него, за да не пропускате и новые интересные рецепти, гледайте и старите ми видео. Имам много рецепти на канала Вкусно Ували. Оставяйте вашите коментари, лайкови. Предполагам, че не ви е трудно, а на мен винаги ми е приятно да общувам с вас. Сега, приятели, казвам ви благодаря, че отново избрахте да гледате моя канал и че отново избрахте моя рецепта. До нови вкусни срещи и до нови интересни рецепти на канала Вкусно Вали.